Безкраен празник за децата в Благоевград на днешния 1 юни. Във всяка детска градина денят започна с тържества. Деца, преподаватели и родители празнуваха заедно в целодневна детска градина номер 12. Най-малките се представиха с стихове и танци. За по-големите деца тържеството беше на площада пред общината. Знаеш ли какъв ден е днес? 1 юни. Ден на какво? На детето. Ти какво си пожелаваш за този ден? Ами не знам, трябва да избирам между безкрайна писта на Hot Wheels и Покемон. Много здраве и на всички деца пожелавам много здраве, пък то има ли здраве, вече всичко е хубаво.